Здравейте отново, уважаеми зрители на B1B Action TV. Тук ще прозвуча и първия серийски сигнал на второто по време на последния двобой от предварителния кръг на турнира от Шампионска лига футзал между българския първенец Варна Сити и грузинския Джорджианс Билиси. Равенство след първите 20 минути 2 на 2. Надяваме се да наблюдаваме едно много интересно второ, така би казал, финално по време. Аз съм Красимир Николов, мой гост коментатор отново ще бъде Симеон Христов. Какви са твоите очаквания за втората част на този сблъсък? Моите желания по-скоро са да стигнем до успеха, както и говорих в началото. Очакванията са, че срещата ще продължи според мен по същия начин, по която беше, се провеждаше през първите 20 минути. Надявам се, че нашия отбор от Варна ще успее да отново да разиграе добре тактиката с пети полеви играч. Надявам се да бъдат по-свежи от противника. Надявам се да бъдат по-концентрирани в фаза нападение и в фаза защита. Така всички се надяваме да направят най-силните си 20 минути. Сега обаче опасност отново. Този път номер 9 състава на Джорджианс. Това е Ираклит Одуа, доста опитен състезател. Останалите в състава на грузинския тим на вратата 16 Александър Джамбурия, номер 7 Шота Топория. Сега опасност и отново шанс за нас. И отново номер 9 Ираклит Одуа, 10 Нокри Чумбаридзе, номер 17 Николас Куртанидзе. За отбора на Варна Сити. И цяло румънска петица. Да, и цяло румънска петица. На вратата е Разман Влад Катинян, който отново прави страхотен матч. Номер 17 Ласло Зокс. Номер 16 Тамаш Космоди, който знам, не бяхме наблюдавали. 14 Шол Золт Сабо. И с номер 9, така бих казал, може би най-острия нападател от румънските попълнения. Влад Ципао. Той е като цяло най-квалитетното попълнение от всички. Просто има и зад гърба си така най-много мачове на високо ниво. Остър състезател? Много остър. Голямо предимство при него е, че силният му крак е левия, което на фона на останалите играчи на площадката е изключително нарядко. Са при нас, след като Митко Петев е наказан, е единствения. Да, отново минаваме към схемата с пет полеви. Не мисля, че имаме кой знае какъв избор, и се видя, че тази схема в тази среща работи. Така че мога да поздравя отбора и тренерския щаб на Варна Сити за смелото решение, което са взели. Да, наистина смела постъпка. Имайте на впредите нещо друго. Грузинците ги устройва и загуба, и то с голове, така че само една вметка чувам от публиката Бойко Косов да казва бързи пасове и това, което говорихме и първата част. Наистина, като ще ли малко по-бързи трябва да бъдат тия пасове. Аз го казвам за трети или четвърти път, но това, че с пети полеви играчи, ако искаме да излечем предимство, трябва да пасовете да минат по-бързо, за да можем да раздвижим защитата. Жалко, че не успя. Братя Мареви сега ще разчитаме отново Влад Типало и Марко Костич, и като че ли може би е най-добрия вариант? Опитни. Бих казал, че ще обидим останалите. Да, разбира се. Но като цяло, по-скоро това е така от най-оптималния вариант. Рикошети отново трябва да внимават. Браво на Боги. Добро заставане. Много предвидливо. Но аз тръгна да казвам, че грузинците няма да излязат да търсят да вземат на всяка цена топката и ще я чакат и след 9-я си метър, което и на практика се случва. И нашите точно това трябва да правят. По-бързичко да разиграят топката, за да се стигне до ситуации да... Да, опитва при всяка възможност с силния си ляв крак Влад Ципало да стреля. Поразкриха го вече. Поне аз това, което съм наблюдавал и наблюдавам в световен европейски мащаб, ето точно това ще кажа, че разиграването с пети полеви играчи трябва по-често топката да стига до така нареченото долна част на игрището или както се казва до долу на нападението, до играчите, които са около от линията на противника. По крилата, да. Не точно по крилата, а тези, които са позиционирани по-скоро в аута на нападението, за да може
защитата да се завърти, казано на спорт-технически език, и след това, като излезе тая топка, да бъдат неподготвени за следващото завъртане. Това е целта всъщност на бързите разигравания. Сега добре отне топката, Боги Марин. Не знам дали ни прекалено сложно ни го обясних, но на дъската, ето сега ще се опитам с номера да го характеризирам. Марко Костич се приближава към това, което казвам, долната част на нападението, и от другата страна мисля, че Бойчо ще бъде. Значи топката трябва да мине няколко пъти и то бързичко додолу, за да може да излезе оттам и играчите на Джорджина да се завъртят в защита и да можем да стигнем до удар. Те изключително внимателно подхождат така в дефанзивна фаза. Те са научени играчи. Едва ли можем да ги изненадаме с това, че играем с пети полеви играчи. Виждам колко добре затварят и с минимум движения. Не минава топката много напред. Това нещо... Ги улеснява, да? Да, ги улеснява. Ето сега, ако може би към Бойчо и с това бързо да излезе, може би ще е по-добро. Доста продължителна атака. Много Ватипао. Костич към Боги Марев, който е на върха. Дето така, ако мини топката бързо с едно, има вариант да се случи. Тук опита се нещо нестандартно по-технично Бойчо Марев. Не се получи. И сега възможност, докато още не се е върнал. Добре игра, тук е Марко Костич. И жълт картон ще има. Да. Те е абсолютно до тактически много правилно постъпи Марко, защото на 95% бях сигурен, че ще стигне до гол, тъй като и Дан Димо беше на вратата. Имаше и състезател от Джорджинас на задна града, така че да, правилно постъпка. Много правилна постъпка и жълтия картон не е оправдан. От тактическо естество. Той няма в среща, така че няма проблем. Така, отново Вахо Джарашвили с номер 20. И цялата четвърка смени нашия тренерски щаб. И сега тук в по-разредената грузинска. И не трябваше като че ли да бърза толкова много Золт. Да, бързо се връщаме обаче, ми прави впечатление. Много бързо групираме, така. Преливаме от защита. Добра намеса. Много добра намеса. Ами доста на нерви ще бъде наистина на това, кой ще направи по-груба грешка и до каква степен тактически ще издържим с когато разиграваме топката в нападение с пети човек. Виждам сега, че ги прекамва техния наставник на Джорджинс да минат малко по-напред да се стигне. Ако минат по-напред, ще е по-трудно да се въртят вратаря, тъй като докато топката не е трайно в полето на противника, няма как, не че няма как, но е по-малко вероятно да изкараш вратаря. Правят го само много добрите отбори от рода на Спортинг, Лисабон, Бенфика, Кайрат. И сега може би ще има жълт картон. Да, номер 14, Золт Саво. Еми, трябваше, може би, да застане там, тъй като... Еми, да, той също предотврати. Отново виждам недоволен директора по всички въпроси. Да, абсолютно правилно е това, което каза. Аз го чух много добре. Ми има желание, момчета, въпросът е вече, че... Нормално да се допускат грешки. Не е ненормално това, че се допускат грешки. Момчета горят и имат огромното желание да победят днес. Сега едно доста, така, не би казал, удар ли подаване беше на Вахо Джварашвили. Номер 5 дебнеше там Зора Плукава. Да, ето, много добре изнесахме топката. До тук добре, Герасимов обаче бе затворен. Ето, сега можем да се сменим по-спокойно. Да, 5 минути от началото на това второ полувреме. Повтарям още веднъж, че за да стигнем в следващия кръг, основния Швеция в средата на октомври, трябва да победим грузинския тим с 5 гола разлика, с оглед
на това, което се случва до момента, изглежда, да не казвам по-силни думи, но много, много трудно. Има достатъчно време, но надежда умира последна все пак. Да, трябва да гоним този успех, както и ти каза, с 5 гола, но това не трябва да е волещо, по-скоро не, трябва да търсим победата. Да. Да, вече наистина доста публика, над 500 души в зала Конгресна, така да ги аплодират по-често, да подкрепят. Имат нужда нашите момчета. И ранен гол, то не е ранен, вече 6-та минута на второто време, така може да поотвори играта малко, тъй като виждаме сега грузинците как добре се пакетирали. Много трудно могат да бъдат пробити, както и ти каза, само ето сега добре, тук се измъкна, но... Тук много бърза контра. Добре пресира там с тяло игра Бълги Марев. Затвори грузинеца. Добра игра сега на Влад Типал. Отличен пас, шут. И право в тялото на Александър Джамбурия. Образцова контра, ударът на Марко Костич, обаче попадна точно в тялото на Джамбурия. Може би ако беше малко встрани, едва ли ще има възможност да реагира? Със сигурност нямаше да има никакъв шанс да реагира, но пък той беше длъжен да отиграе топката с едно докосване, да нанесе удара. Тя не беше по земя, много трудно може да се насочи прецизно. Така че просто мъничко шанс трябваше тук, наистина малко много, спортен много шанс. Нямаме, но... Ако беше влязло това положение, ще е много хубаво. Ето, показахме, че това е истината по този начин. Много по-често да успяват. Определено треньора на Грузия, нямам възможност да му знам името, но определено треньора на грузинците... Автандил Асетияни, да, доста опитен играч. Бойко се вкача играл срещу него. През втората част по друг начин подхождат в защита при 5 на 4 в тяхното поле. Чакат на 9-я метър, за да пресекат подаване, което е влязло в зоната. Близко един до друг, на не повече от 4-5 метра, се придвижда цялата им четворка и това много затруднява нашия отбор. Сега обаче успя да се измъкне Бойчо Марев, стреля, удар отново на Влад Типал, шут и тук не успя. Добре, че не успя грузинския страж да насочи добре топката. Дани Димов се намеси. Да, не успя. Дани Димов беше на място си, но с търпение, като че ли може да станат нещата. Определено може да кажем, че Влад Типал с номер 9 е така много класно попълнение румънско. Другите също се опитват да помогнат, но така неговия принос е най-впечатляващ. Но Боги Мария възможност да стреля сега и градата спасява Джорджианс. За съжаление, абсолютно пълна липса на шанс. Да. Просто с едно. И отново отлично бе изведен Марко Костич. Остана малко под топката, насочи с глава. Но... Много силно започваме. Играем през цялата втора част на матча. Много силно. С тази игра определено заслужаваме да победим. Само поздравления. Мисля, че имаш нарушение тук срещу Боги Марев, да. Да, и никакъв проблем нямаше да се покаже жълт картон на играч номер 20. Не само за нарушението, и за реакцията с натрупване след това. Амит, едно на две са нарушенията в ущърп на Джорджианс. Викат играчите на нашия отбор, че нямат футболист с ляв крак вътре, тъй като номер 9 Влад излезе от игралното поле. Може би се и пълно мири, той почти не е излизал през тази Дара, част. Доста. Герасимов не се получава доста повече. Често в спорта се случва, когато някой не очаква, както казват, няма играч с ляв крак, точно той да направи нещо много интересно, нетипично и да се стигне до гол, да много се случи. Можеше да играе сам тук Георги Герасимов. Малко прибърза с този пас. Опасен удар сега на номер 17 и... И много добра намеса. Куртанидзе пореден, много стабилен. Развам Владката няма, просто не пробиваеме. Нямаше абсолютно никаква вина за двете попадения. Естествено, истинско бижу е да имаш такова попълнение на вратата си. Понеже страшно много говорим за него, аз държа да кажа, че понеже познавам отбора на Варна Сити, имат също така добър вратар, не само значи, един, да... Всички останали вратари, Илиан Илиев, и Илиан Илиев, изключително голямо развитие, много добри думи за това момче.
за начина по който се старае и всъщност усъвършенства качеството си във времето. Много добри думи, наистина заслужава да бъде похвален. За Пенко Димов и Добромир Господинов, това са така много качествени вратари в българския футзал. Хубаво е да има такава конкуренция, защото тя ражда много качество и те не трябва в никакъв случай да бъдат разочаровани, че в момента една грешка да не се стигне до... За съжаление обаче наказват. Номер 10, Нукри Чумборидзе в тази 300 минута. Ами, стигна се до грешка. Аз казах, че всъщност ако успеем тактически да и технически и психологически може би в случая стигна до една грешка, нищо не е свършило. В никой случай не трябва да виждаме това, което демонстрираха няколко човека в нашия отбор. Напротив, по-уверено и с подкрепа може да се случи вече обратно. Да, видях, че Дани Димов понаведе главата. Има 10 минути още. Изключително много време. Ни още тая атака мога върнем гол. Не се случи. Тук отново така изгледа лошо Марко Костич към съдията. Връща се сега бързо. Да, видяхме преди малко. Ето е сега още на терена. Както каза Бойко Костев, набора му с номер 8, наистина да доста така напреднала възраст е Георги Сузашвили с номер 8, но пък с капитанската лента. Явно му се играе още. Ами, няма да разваляме тона на коментара с някои неща, които можем да кажем в тая връзка, така че ще го оставим и с на това, което ти каза. Така ще приключим темата. Така, виждаме, че отново Джамбория, както и ти каза, играе като полив играч. Много добре прибира и захожда тук Лукава, финтира на няколко пъти. Кой друг, ако не е директора, по всички въпроси да улови топката? Ето се дава, но настървено наказание. Явно преживява го много от Вънка. Напълно нормално е. Първо, той е такъв характер. Второ, гори много в играта и очакванията му са големи, така че е нормално. Виждам, че е доста така добър тайминг на грузинския щаб. Готови смени по четворки. При нас като че няма чак такава добра взаимозаменяемост. Ами, не съм много съгласен. По-скоро... И отново града Бойчо Марев. Технично се опита. Так му ще жака, дано той е с 8-0 да не го извадят скоро от игрището, обаче за съжаление. Еми... Не, наистина се извинявам за този сарказъм, който вкарах в това, но той просто... Тук е грубичко бих казал, номер 9. Сега се държат за главите в щаба на Варна Сити. Може би очакваха да видим по-сериозна санкция срещу номер 9 Иракли Тодола. Мисля, че неволно все пак имаше сблъсък между двамата. Сега да видим повторението. Да, определено го удари в гърдите. То това може да бъде санкционирано с директен червен. Да, и аз така си помислих, но... Ирландският рефер бе най-близо, което без коментар остава. Еми, ние казахме, че няма да ги коментираме, да. Но той човека си от Ирландия. Да. Да се надяваме обаче пак, че няма нищо сериозно сега. Виждам, че цял медицински консилиум има там. Да, доктор Кьосев, доктор Ташев. Е изтичал от срещния край, на където е позициониран в залата. И хубаво е с ръкопляскане да... Да. А, извини се. Ираклите от два, ай са. Не вълно, но... Сега отново ще бъдем с 5 поливи на терена. Остават малко повече от 8 минути до края на тази среща. Достатъчно време за нашите момчета да стигнат до почетна победа, да кажем. Това е задачата минимум. Но Вати Пао, фамилията Мареви, Дани Димов и Марко Костич. Това като чулини... Питицата, която основно е когато разиграваме с Дани Димов като вратар. Да, трябваше може би малко, както казваш ти, търпение. Нямаме някои моменти. Решаваме да рискуваме, но... Ми...
много бавно, много статично, не се движат. Ето, това трябва да става. Някой път с едно докосване да мини топка в друга зона, за да може да накараш противника да прави транзиция защита, иначе няма как да стане. Костич отново към Бълзимарев, Дани Димов, като чули той е така най-пасивния, мисля, че от него се очаква повече да се движи, той е най-младия от всички, които са на терена в момента. Потърси Марко Костич, само че не се получи подаването на Дани Димов. И отново напред, тук добре скочи Бълзимарев, възможно сега да крадем топката, много повратлив и бързи Вахо Джаварашвили. Опасно сега, много добре изведен отново в позиция Тодуа, добре отнема. Бълзимарев продължава напред. Марко Костич тук, само пожертвователно потъча. Много, страшно много похвали заслужават момчетата за начина, по който се влагат в отбоя. Наистина, абсолютно всичко по силите си дават и това е много достойно за похвала и уважение, защото прекалено малко останаха светлите лъчове на точно на тази отдаденост в спорта. Да, и колективните спортове, специално в морската столица, след като и един от хегемоните, хандбалния Локомотив, така доминира само на вътрешния шампионат, а не участва в евротурнирите поради различни причини. Финансови, нека да ги кажем. Да, мисля, да, че да, няма нужда да крием. Да. За волейбол, да и баскетбол, последните няколко години не можем да мечтаем за евро турнири, за евросцена, но то просто единствените, които останаха, са футзала и плажния футбол. Еми, да, не е много оптимистично въобще, това, което казваме. Но аз мисля, че отборите на Варна Сити и на Спартак, мини футболен клуб Спартак, правят неща, които така са наистина достойни. Браво. И сега 3 на 3, отлично изпълнение на Влад Типалов, но може да рикошет в тялото на номер 7, Шота Тубурия, в тази 34-та минута. Имаше като че ли някакъв рикошет, но няма никакво значение. В крайна сметка, крайно време беше и названа покри малка сметка. Да, тъкмо щях да казвам, че този резултат 2 на 3 го помня още от преди 2-3 седмици, когато играха волейболната квалификация тук в България и Бразилия, не особено приятен. Нарушихме го, слава Богу. Има много време, така че още момчета, както и да имат и малко шанс, най-вече, тъй като с тези гради, че и на нас е време да не се усмихне. Сега грешка тук на грузинците, една от редките, които правят, и в игра отново първата петица, така ако мога да се изразя. Мареви, Костич, Дани Димов и Типао, който наистина почти няма почивка. Не знам как издържа. Все пак ти мълкам, че темпото е супер високо, но много се влага румънско попълнение с номер 9. Да, но с няколко пъти казахме, че е много квалитетен играч. Сега пък се получи да, искаш да удар. Ами, поумори се и е нормално. И то няма как всичко да влиза, да? Нормално. Да. Няма и грешки. 6 минути до края, 3 на 3, Варна Сити срещу Джорджианс. Почти е ясно, че няма как да продължим в основния кръг, но за старанието и за... О, не, тук трябва да бъде отсъдено. Тук трябва да бъде отсъдено нарушение. Това е второ връщане към вратаря. Никой не е играл стоката от нашия състав. Това е изключително груба грешка. Това е просто недопустимо да се случи на матч от Шампионска лига. Това е абсолютно недопустимо да се случи. А сега ще има и жълт картон. Да, това пък е прекалено. Вече съжалявам, аз мислех да не коментирам, но това е много прекалено. Просто вече... Как да кажа, че е ирландеца това. Да се правим на съди при положение, че смисъл до ушите е меко казано смешно. Еми, то е... Да, да не се занимаваме с... Не може да допуснеш такава грешка, при която втори път... Не, да той още в първия матч такива ги допусна, че още... Не знам...
дали му е дебют или не, но би трябвало да е бенефис, ако наистина има делегат, който трябва да следи внимателно. Доколкото им знам системата на работа, мога да гарантирам, че няма да е. Няма да последваме някакви санкции. Мога само да сравня, само преди месец тук отново в ефира на BMB Action TV предавахме 10 дни европейско по хандбал до 19 години. Двама от целите допуснаха някакви фрапиращи грешки. Още на полувремето искам да кажа, делегата имах случайно така да мина покрай стаята. Вътре си къщеше, викаше, тръшкаше се. И след второто полувреме имаше коренна промяна, без нито една грешка. Така че явно има, може би, строги делегати, които се следят. Си вършат веднага работа. Да, да. За съжаление обаче, тук въпреки, че доколкото разбрах от Андрей, много опитен делегат е Харватина, Борис. Но тук и сарийски е наблюдател. Освен на... И тук, ох, късмет, късмет. Освен делегат, всъщност то тук е по-скоро... Той делегата няма наблюдателство. Точно така, да. Заговорим за сарийски наблюдател. Точно така, ти си прав. Сарийски наблюдател, холандец. Аз като говоря за делегат, имам пред сарийски наблюдател, който отговаря за съдиите. Ами той, като го гледам долу на сарийските маса, наблюдава внимателно. Въпросът е, че си остава само с наблюдението. Би трябвало до момента дори да се намеси след такъв фрапантен пропуск и така грешка. Много груба грешка е това. Не знае защо нито третия съдя не помогна на колегите си. Не знае, много груба грешка. Ами третия, да ти кажа, не искам да коментирам. Нива. Без. Да ги оставям и на всичко отгоре жълт картон за състезателя. Да, да, то това беше пък абсолютно прекалено. Това означава, че въобще не си осъзнал какво е направил. Много време. Отделихме 5 минути до края. 3 на 3. И тайм-аут. Тайм-аут за нашия отбор. Ами... Така и физическите сили, като са поизчерпани вече, знаем така доста опитни са и двамата Мареви, и Марко Костич. Но... Сигурен съм, че последните минути ще дадат не на 100-110% от това, което имам. Сега Бойчо Марев е този, който чертае схемата. Същото прави и колегата му. Ето тук техничното изпълнение. Коп на топката, номер 10-ти. Нокли Чумборидзе за третия гол на Джорджианс. Ми имат, да, богат технически арсенал. Изключително хубав гол карате. Ето аплодисменти за нашите момчета. Тук отново виждаме, казал, ювелирното изпълнение на Бойчо Марев, но отново градата. Много, много приятна атмосфера в залата. Още веднъж похвала за спортната общественост в града, за всички, които дойдоха да подкрепят отбора и момчетата от Варна, представителите на Варна и на България в Шампионската лига, домакини на този кръг. Само добри думи за всички и дано да успеем в ставащи 4 минути и около 30-40 секунди до края на срещата да караме още един гол и да стигнем до успех. Да, аз тук не искам да повторям, Бойко каза на кого иска да благодаря. Аз още веднъж много съм впечатлен. Много сега опасно. Обаче опасно и наистина красиво изпълнение. Тук няма какво да кажем. Наказаха ни грузинците, прехвърляш удар от малко пред тяхното поле и 4 на 3 в полза на Джорджианс. За съжаление, Дани Димов като че ли няма да успее да влезе повече в игра и това означава, че ако продължаваме с пети полеви, ще трябва някой друг да влезе в тая роля. Георги Герасимов мисля, че ще бъде човека, който... Официраме, че номер 9 и Иракли Тодуло е голмайстор. 4 на 3 сега. Глупост от страна Боги. Не знае защо го направи. Боги Марев. Червен картон за нашия играеш менеджер. Ми със съжаление и в първия двобой получихме червен картон в края на двобоя. Сега поизпусна си нервите, може би, Боги Марев. Да, нормално. Не е нормално, но случват се такива неща в спорта. Ами, може би поизнервени така от доста странните, бих казал, отсъждания. Явно и това е повлияло. 4 минути до края. Ще бъде трудно, но не е невъзможно да видим нашите момчета как ще се справят. Трудно, тъй като 2 минути ще бъдем с човек по-малко на бивщо. Дано се справи отбора на Варна Сити с тая задача и да... А сега да... Тук обаче са много стрикни, когато трябва да напусне някои от състезателите. 2-1 ще бъде защитата на Варна Сити. Да, много трудни следващи 2 минути. Човек по-малко, да видим Костич. А, не сме с човек по-малко, 8 номера на игрището, така че са по-равно. Така да видим
Отново нашия приятел основен Росен. Да, да, той изравни, изравни паритета. Това казах, че те също са трима. Но пък аз все пак съм впечатлен, що ми с капитанските лента има заслуги. Е, минало време, но опасно сега, опита се технично тук. Отново Чумбуридзе да играе. Много несериозно изпълнение. Еми вече да, може би играете така за, за публиката едва ли, но за удоволствие грузинците сега е трудно, трудно така ситуация. Все пак взе топката Асузокс, но мисля, трябва да признаем, че класен отбор са грузинците и наказват, наказаха всички наши грешки. Ими два гола вкараха при положение, че ние загубихме топката в предно поле с пети полеви. И така две хубави изпълнения, други, които... И тук сега е момента публиката да подкрепи нашите трима полеви състезатели. Стигнат за доста бягане, за да покрият тези пространства. Много, много, тук много сили се изразходват. Пак казвам, ние доста се шегуваме с номер 8, но наистина е много добре, че той е на, на площадката, защото ако грузинците вкарат цялата си така класна четворка играчи от по-високо ниво, може би ще стигнат доста повече. Те нямат все още удар във вратата, при положение, че са човек повече. Дори сега и загубиха топката. Марко Костич. Видим дали ще успее. Да. Трудно да организираме нещо като атака. Този състав. Еми има още, мисля, че ако не ме лъжи това, което видях, още 20 секунди, които трябва да издържат. Нормално е да поиграем за време тук, да видим сега. Тамаш Космоди. Към Марко Костич, той добре може да пази топката. Тайм-аут за Джорджианс. Еми да, той сега ще се опита в тези 20 секунди да подреди отбора в нападение, така че да стигне поне до удар, защото... Ми 2 минути и 30 секунди до края на тази среща. Можем вече да кажем, че Варна Сити. Така, дай Боже да стигнем до врат, да стигнем до почетна победа, но ще приключи участието си в този предварителен кръг, но адмирации за цялото ръководство и за организацията, която е направена. Виждате, доста малко спортове могат да се похвалят тук. Изключвам волейбол, разбира се, с зрители в зала Конгреса на Двореца на културата и спорта във Варна. Имахме шанс, така добър, три отбора. Имаше доста силни групи с по 4, но така както се надяваме на следващото издание да с тези срещи, с тези загуби, важно да се извлекат необходимите поуки и да надграждат. Присъединявам се към това, което казваш ти. Аз също смятам, че трябва да поздравим. О, те вкараха пети полеви, ще рискуват да вкарат още един гол. Да ги видим сега как ти наистина. Ами, това също се прави, но и определено не е чак толкова популярно. Още повече пък вратаря да бъде на върха. Всеки момент вече сме и с пълен състав. Сега пък може да ги изненадаме, но много добре задържа топката Вахо Джаварашвили. И отново те са човек по-малко. Виждаме. По-малко от 2 минути. Понатиснем, а ето сега една грешка на Вахо Джарашвили. Да видим дали ще... Не, няма да върнат вратаря. Е, връща се в крайна сметка Джамбурия. Минута и половина. Ще имаме ли сили поне да стигнем? Можем там в предно поле да бъдем доста по-агресивни. В крайна сметка имаме само един единствен фаул. Можем да опитаме малко повече агресия. Разбира се, не е играчи, които имат жълт картон, като Марко Костич. Хубаво е там в предни позиции. Особено при положение, че пак се говорим за този номер 8. И той изнася топката и ние ни го бием. Трябва по-агресивничко, някакво да губим. Сега доста безадресно това подаване. Но отърва се от топката. Да.
Точно така е познати. И Герасимов ще влезе, може би. Герасимов. Да видим сега. Еми това е всичко или нищо. Два банка тръгваме напред. Да стигнем поне до ремито. Заслужават го нашите момчета. Абсолютно. Аз точно това ще да кажа. Мисля, че въобще няма да е незаслужено. А точно обратното, много ще е заслужено. Да стигнем поне до така един престижен хикс в този последен двубой от групата. Момчета се раздаваха на максимум. Но дали че там нямаше кой да... Затвори се там, Костичи. Сега възможност отново за Влад Типал. Успя да се намеси добре. Ето тук добра техника от страна на грузинците. Много вако. Бойчо Марев обаче много предвидил и застанал на вратата. Костич, да видим дали ще остане сега Разман Влад или отново ще рискуваме до... Ами според мен ще опитат да... 40 секунди, да. Ще опитат да вкарат Пети полевия. Задържат, до момента задържат. Искам да кажа все пак и нещо друго. Редно е да отдадем заслуженото на отбора на Джорджианс. В крайна сметка отбора се класира за следващия кръг от надпреварата. Може би ще спечели не. Обещахме се да не коментираме повече. Да. Еми, това исках да кажа, че е редно да поздравим отбора на Джорджиан за това, че прескача този първи квалификационен кръг. Да им пожелаем успех за напред и ние да продължим да със същия ентусиазъм да развиваме отбора. Сега и другия рефери, изобщо и тримата. Ирландия, Дания и Латвия. Хубаво е някой да каже на Боги Марев да бъде малко по-спокоен, защото ако делегата напише, че е бил с непристойно поведение... Сега опасност и отлично намесва отново Разман Влад. Сигурен гол в тази последна секунда. Ще стреля той, но... Така Варна Сити допусна втора, бих казал, нелепа, драматична загуба от Джорджиан с 3 на 4. Отпада в този предварителен кръг. Все пак твоите финални думи за този бой. Ами... Ще го кажем за пореден път. Поздравления за отбора на Варна Сити, за изключителното старание, за това, което се опита да направи, за това, че накара много хора да дойдат в залата. Поздравления за всички свързани с клуба. Пожелавам им от все сърце успех във всички бъдещи начинания, да продължават да работят и да с тези усилия, които знам колко са много, да им дават резултати наистина от все сърце. Така, уважаеми зрители, виждате двата отбора се поздравят. Надявам се, че сте останали доволни от поредните ни 3 дни преки включване за Конгреса на Дворец на културата и спорта. Джорджианс продължава в основния кръг на преварата. Пулките за Варна Сити, надявам се до година да се представят още по-добре. Така, уважаеми зрители на BioMB Action TV, буквално секунди след последния двобой пред нас е спортният директор и менеджер на Варна Сити. Трудно се говори след втора такава загуба. Много емоции на трибуните, много нерви иска видите. Коментарът ти? Ми показахме, че ние сме равностойни на средноевропейска класа отбори. Играхме де-факто без четирената бразил, срещу националния отбор на Грузия. И тия момчета показаха, че незаслужено отпадаме от тая група с две загуби по един гол. Аз вчера казах, ако някой беше ми казал, че преди матча ще паднем от изрел, ще да му се и смея, но това е футзал. Днеска момчета защитиха имената си, имената на отбора и на нашия град. И публиката, като ги изпрати, е показателно за тяхните усилия, които хвърлиха. Мисля, че днес по нищо не отстъпахме. Бяхме по-добрия отбор от Грузия, диктувахме играта, показахме че не ни е страх да се надиграме с такива отбори. И аз съм горд и уникално горд човек с тези момчета. Така да надявам се до година да надградим и най-после да прескочим този предварителен кръг. Ами ние с нашето ръководство днеска си говорихме преди матча, че каквото и да се случи, от тук нататък ни чака още по-голяма работа. И до година, ако живот и здраве станем шампиони, мисля, че с тази организация, която се зададе, аз гледах в интернет и другите, в какви зали се играе други групи от предварителния кръг. Така зала, така организация, така публика и делегация изказа много ласкаво за нас. Мисля, че
няма да е проблем да вземем домакинство. Аз благодаря на Бойко Косев. Надявам се, пожелавам успех. Сега чакам тук при мен. Скуна, аз ви благодаря, че отразихте нашите мачове, че популяризирате футзал, за което съм страшно благодарен. Още веднъж благодаря на Бойко Косев. Сега чакам тук до мен да застане играещия менеджер Боги Марев, който също поискаби доста нерви в днешния двобой. Така не искам да коментирам съдиството, но предполагам, че това ще е една от темите. Боги, втора, така бих казал, нелепа, драматична загуба. Как видя отвътре мача? Ами да, може би драматично, но всичко си има своите обяснения. Нашият отбор се събра така много рано преди тези мачове. Е напълно нормално това, което се случва. Аз казах и казал съм и на президентите, че не е важен резултат от тази група, важен е резултат след групата, какво ще се случва. Значи от тук нататък поставихме една основа, много стабилна, много, много добра. Видяхте, че имаше доста хора, което е радостното. Значи има мирило, което колкото повече публика идва, толкова по-добре, нали, върви спорта. Видяхме, днеска имаше доста хора, поздравявам ги всичките. Бяха така през цялото време така добър помощник. Това е мирилото според мене. Малко нямахте шанс, две гради. Нормално е, когато реално румънските състезатели дойдоха 12 дена по-рано. Не можахме да се сработим така напълно. Опитахме различни тактики, нямаше чак толкова много време. Видяхте първия ден, тогава беше, нали, реално, ако тогава имахме малко повече късмет да стигнем до един равен, днеска щеше да бъде малко по-друго. Щяхме така да предприемем по-други тактики, но така е, в спорта, знаете, има загубили, има и победители. Надяваме се от тук нататък да продължи също темпо. До година, дай Боже, пак шампиони, отново да я видим тук в предварителния кръг и дай Боже да преминете и в основния кръг. Ами, благодаря, да, това ще работим за това, дано така хората, които помагат на отбора, да стъпят здраво на земята, да това, което искаме ние като спортно-техническа част, да го изпълнят, за да можем до година да преодолеем тази група. Аз благодаря на Боги Марев, желая ти успех и приятна почивка. Уважаеми зрители, това беше всичко. Шампиона на България Варна Сити отпада от предварителния кръг на Шампионската лига по футзал. Надявам се, че сте останали доволни от тези последни 3 дни. Наживо предавахме всички двобои от зала Конгрес на Двореца на културата и спорта във Варна. От мен и от целия екип ви пожелавам приятни минути с програмата на B1B Action TV.